Здравейте, уважаеми зрители и читатели. Разговаряме с новия директор на областната полиция в Пловдив, старши комисар Йордан Рогачев. Рогачев пое втората по големина дирекция на полицията в страната преди около седмица. Господин Рогачев, свикнахте ли вече, ориентирахте ли се? Това все пак е по-голяма дирекция, отколкото Пазарджишката, от която вие идвате? Ориентирах се. Повечето от колегите от областната дирекция ги познавам. С останалата част се запознахме в рамките на тези дни от назначаването ми до днес. Така че смятам, че към този момент по-голямата част от колегите се знае. Господин Рогачев, какво състояние заварвате Пловдивската полиция и как оставяте Пазарджишката полиция? Вие доста дълго време бяхте на този пост там. Ще почна отзад напред. От изминалия отчет анализ за дейността на областна дирекция на МВР Пазарджик, там оценката на дирекцията беше много добра. Това, което заварих тук, няма да дам оценка на директора господин Атанас Илков. Такава оценка може да му даде ръководството на Министерството на вътрешните работи. Вие лично как си обяснявате тази рокада, която се случи? Беше изпратен Атанас Илков в Кърджали и вие бяхте назначен тук. Очаквахте ли го? Ами, господин Илков беше изпратен в Кърджали, тъй като там има нужда да се повиши разкриваемостта и да се осигури добър обществен ред и сигурност. Добре, и все пак да попитам, има ли нещо, което искате да промените в Пловдивската полиция? Нещо, което искате да надградите над вашите предшественици? Да, то вече и започна. От вчера има издадена моя заповед, с която ще имаме засилено полицейско присъствие в най-малките отдалечени места на територията на областна дирекция на МВР Пловдив. Това е като за начало. Като един от приоритетите ми е, аз го изпоменах на представянето ми, е противодействие на конвенционалната престъпност. На второ място това е производството и наркоразпространението. На следващо място е нелегалната търговия с акцизни стоки. Не на последно място пътно-транспортния травматизъм и засилване на контрола над участниците в движението. Като тук мога да добавя, че от началото на следващата седмица ще стартира специализирана полицейска операция с сили на областната дирекция и на други институции, по-специално с НАП, като предмет на проверката ще бъдат центровете за теоретична и практична подготовка на кандидатите за водачи на моторни превозни средства. Причината за това е, че аз смятам, че една от причините за големия брой пътно-транспортни произшествия е слабата квалификация на водачите. При встъпването в длъжност преди една седмица, десетина дни, вие акцентирахте именно върху това. В Пазарджишко, където сте управлявали полицията, имало доста разбити наркобанди. Имаше доста разбити наркобанди. Имаше и така доста превенция над пътните произшествия. Тук как ще работите върху това нещо? Имате ли вече яснота? Да, имам яснота. Аз ви споменах това, което предвиждаме. В началото на учебната година ще бъдат изпратени представители на пътна полиция във всички училища, за да може превантивно да изнесеме лекции на децата по безопасност за движението. На второ място е това, което ви споменах, предстоящата проверка. Планираме, а то вече и започна, специализирана полицейска операция в регионите, там където имаме проблем с пътно-транспортния травматизъм. Увеличена е значително административно-наказателната дейност. Техническите средства, които са ни предоставени от Министерството, работят на максимален капацитет и смятам, че ще постигнем успех. Господин Рогачев, какви ще бъдат другите акценти в работата ви? Не на последно място и е административните услуги, които полицията предоставя на гражданите, както и активното взаимодействие с останалите представители на държавна и общинска власт на цялата територия на област Пловдив. Важно е да отбележа, че ще имаме едно изключително и много добро и ефективно взаимодействие с прокуратурата, тъй като от това взаимодействие зависи и качеството на досъдебното производство. А съда и прокуратурата борават с доказателства.
Вие сте наясно, предполагам, и не може да не сте, че в Пловдив има доста силно развита престъпна дейност по отношение на наркотици. Давам пример с наскоро разбитата фабрика за производство на нелегални цигари в труд. Има доста широко обхватен бизнес, кавички си в бизнес. Какво мислите да сторите и да направите, за да може поне от някъде да се секне този вид престъпност? Ами и в сутрешния ми доклад, който го представиха, имаме около 8 случая за употреба на наркотични вещества. В момента тече и специализирана полицейска операция по разпространението на наркотични вещества, но за нея ще дадем информация на по-късен етап. Планираме, най-вероятно ще искаме и ваше съдействие, да направим една кампания, разяснителна в учебните заведения и да кажем на децата какво не трябва да правят това, което е свързано с наркотиците. Което е, мисля, че ще бъде една добра превантивна мярка. Контролът, както и проверките, значително ще бъдат завишени, така че разчитаме изцяло и само на себе си. Да ви върна към злободневните теми, които може би за много хора не са важни, но за баба Пенка и за баба Иванка от селата в Карловско, да речем, са изключително важни. Има села, в които няма полицаи, в които един полицай обслужва две или три села. Какво се случва там? Имате ли намерение да назначите нови? Как ще се борите с битовата престъпност? Тя е голям проблем, макар че една кокошка, да речем, открадната не е нищо, но пак повтарям, за възрастната жена значи много. Да, съгласен съм с вас. Това, което вече се прави, има график, по който ще бъдат на територията на всяко едно малко населено место, ще има полицейско присъствие в рамките на няколко часа, като този график ще бъде и публикуван. Нямаме възможност да има във всяко село полицай, но имаме възможност в рамките на от една до три седмици да минеме във всяко едно населено место. В последствие ще го правим постоянно. Няма да е някаква кампанийна акция. Силно се надяват хората. Да. И тъй като идвате от Пазарджика, пък там имате проблеми с Пазарджишката махала изток от време ОНО и сте запознат добре с престъпленията на ромите. Давам пример агресията в Войводиново, в Розино, Карловското село Розино, в Кърнаре, ескалацията на напрежение. Запознат сте с проблемите. Кажете как бихте овладяли тези неща, защото хората в Карловско, да речем, където са последните случаи, искат, продължават да искат изселване на ромите. Това, което съм запознат и знам, че се прави, в момента има одобрени парични средства. Също така обявена е процедура по търсене на изпълнител, който да изгради приемно помещение на територията на село Розино. Това, което ние ще направим допълнително, е да бъдат провеждани специализирани полицейски операции съвместно с други институции. Не на последно място ще бъдат и променени графиците за работа на автопатрулите, за да имаме по-явно и демонстративно присъствие. Като нов директор на областната дирекция на полицията в Пловдив, какво си пожелавате в това първо дадено от вас интервю? Искам да работим така, че хората да усетят и да оценят работата ни за по-добър обществен ред и спокойствие на територията на цялата област. Успех ви желаем! Благодаря ви!